Здравейте хора, почваме нова поредица с нова къща. Здравейте, и аз съм тук. Како? Ето мога да ви я покажа. Моята коронка. Така. Моля, този път се сресва. Така. Ето тук. Ама хора, кажете и люка. защото малко е тъпа къщата, защото тук е празно почти. Но ако ги събере тея двете, по принцип ако ги събере и ако натам направи нещо за каката да се занимава, тогава ще е по-яко. И да, обаче иначе къщата на сестра ми е много хубава. Така. Айде бе, фали се в кошо. Чакайте. От камерата не гледа. Дай. Айде бе. Служи ми я някъде. Как си взимам личицата? Е там горе. Моля? Да? Ние седиме тук. Каката ще се занимава с рисуване. А, не, каката ще се занимава с сладолет. Ще прави сладолет. Да. Да. Пръста ми се гледа на нищо. Така. А сега тъпа ли е? Така е добре. Така. И ето я тук банята. Аз какво му е тъпото тук? Тук седат, гледат си телевизия, ще сложа Няма след телевизия. малко и си ядат ягодки. Какво му е тъпото? Ми беше много тъпо. Поне за мен, обаче, що на тъп ти харесва. Важното е на мен да ми хареса, не на това. Това вече знам. Како више сега? Има! Популека! Нещо ме заседна на зъбите. Пи вода. Сега направих кратка пауза. Абе, аз помислих, че снимаше, ма! Майко! Како вижда каката компютър? Тям да ли го сложа в стаята. Къде какво става? Нещо ме се ерби тук носа. Къде ще ядеш? Скоро. И ръката. Ще взимаш пари и ще ядеш бой. От кой ли пък ще вземеш пари? Не знам. От кака, винаги трябва да ядем. Раничка, ай господи, раницата. Раничките. Мария, ти в една ли стая ще спят? Това е на каката. А къде е нейната? Тя няма. Не, тя ще спи с на каката. С на каката. Ами тогава. Защото не гледаш ли, че тук има две? Трябва да Ами, нали сложа това те двойно питам? лекло. Ето това е лекло. Нали от това те питам, бе? Мимо. Към. Те ще имат и по-маничка сестричка. Ой, аз искам така да направя. Да си имат малко бебе. Ще направя рафтове, много рафтове. Така искате да ви покажа моето семейство. Това е чистачката. Това е бащата. Вече ги знаят. Бащата. Така. А ти трябва да им измислиш имена. Аз им измислях. Аз се казвам Мими, ти се казваш Линшо. Маминко! Здравей! Чистачката се казва Роза. Той се казва Елен. Како той се казва Еленов. Добре. Елена и Нинчка. Мамо! Така ги кръстих. Ядохме мусака и таратор, защото станахме в 12 часа. Да. Иначе купихме хляб.
има хлеб. Мама, искаш ли хрупанки? Там те двете са в една стая. Забравих да направя на нея стая. Тя ще спи тук. Тук ще сложа рафтове, че да може да сложа на малкото бебе храната. Има бебешки храни, Мария, в пола. Знам, аз ги взех. Я. Я. Ли са? Да. Ох, как ме заболяха зъбите ми. Тук легло. Как тук слагаме легло, защото тя ще спи тук, тестачката. Не, аз няма да имам дете. Ето тя ще спи тук. Тя ще си слага, да знам какви дрехи. Кой? Тестачката. Абе, направи някакви си там. Ще й направим много грозни. Стига да е. Мисля, ето тази блузка. Не, много е грозна. Ето тази блузка. Ето. Клинче. Ето това. Никаква работа немах, направо само да ходи. Мамо, такава е съдбата. Как на Стоян? Съдбата. Чантичко. Никой не има, от сградата никой не. Како направих много кют, виж. Како ви? За първи път да имам такава дрежка, наистина хора. Много се радвам. Регула, какво? Ходих само за 3 човека и... сега. И за машините. Така. И аз утре на училище. Не обичам училището. По принцип не ми се пише домашни. Аз съм ги написала още в петък вечерта. И аз. Ама за спас ги написах. Ето. Сега трябва да сложа в... Чакай. Лампи трябва да се сложа. Айде да видим сега дали ще се поберат. Дам да се поберат. Мисля, че ще се поберат. Няма да се поберат. Виж аз каква къща има. Да. И аз имам нещата, не само ти. Да, ма виж аз каква къща имам. Аз имам добра къща. Чакай да сложим пиоретата. Тук ли бяхме, Мария? Я виж телефона ти. Трябва да търси много бавно и внимателно. Така хора, до тук свърши историята. Очаквайте Ето ги. част 2. Чао!